защо се налага да търсим лечение на децата си в чужбина? Много тежък въпрос, особено за човек, който ежедневно спасява човешки живот. Негови колеги бяха направили оценка, че на ден професор Иво Петров спасява по 8 човешки живота средно. Последните месеци бяха такива на изпитания за един от най-добрите кардиолози в България. Много се радвам да ви посрещна в Фокус. Добре дошли. Много благодаря за поканата. Добре заварили. Имате ли отговор на въпроса, защо се налага да търсим спасение за децата си в чужбина? Аз самия си го задавам често. Лечение в чужбина. Самия си го задавам често и много често съжаляваме, си говорим с колеги, че съжаляваме, че се обърна наопаки тенденцията да се лекуват чужденци в България. От за кога се обърна тази тенденция? Може би от преди 15-20 години. Всъщност, може би това по-бавно наваксване на разликата в медицината, която се формира в течение на годините, това е една от причините. И ние, въпреки че разполагаме с изключителни дадености, имам предвид все още много добро образование медицинско, не случайно ние, България, сме дарители на специалисти за всички европейски страни, медици, специалисти. А това, че липсва практика? Ами да, това, че не само практика. За съжаление, тази постоянно една трета от колегите, които завършват медицина, учат немски или испански. Това е скандално ясно на всички. Явно не на всички обаче. Самия факт, че те търсят не само заплащане. Някои спекулират и казват, тия гледат само парите. Не е така. Всъщност, колегите търсят развитие. Развитие без високи технологии и без съответното финансиране на високите технологии няма как да има развитие. Те поради тази причина заминават, а и ние поради тази причина не можем да отговорим винаги на търсенията на българите с комплексни медицински проблеми. Искам да ви питам, какво куца? Някъде срещнах статия, в която се цитираш това, че първата ви заплата е $12 на време. Да, така беше. На времето сте почнали с $12 като доктор. Така беше, да. Точно така. Какво куца? 30 години по-късно? В клиниката на професор Чирков ние получавахме $12-13, така варираха заплатите. Това е тогава по времето на опашките с киселото мляко. Точно така, да. Това беше по време на опашките. Имам предвид, може би, за по-младите зрители. Не мога да не кажа, че има развитие. От тогава има огромно развитие. Тоест, този гап, който се формира между нашата медицина и западната медицина, не можем да си затваряме очите. Има наваксване, но все още не е наваксан. И, например, такива държави като съседна Турция, тя не само, че го е наваксала, а бих казал, че се мери с най-високите нива. Тя се превърна в място, където българите бягат да се лекуват. Абсолютно, когато поради множество непостигнати от българското здравеопазване висини. Ама от какво е това? От това, че сме в някакви... Откъде е проблема? Защото Турция не е в Европейския съюз. Веднага има по-добро здравеопазване проблема, от нашето. Проблема е финансиране и целево финансиране. А корупция? Тоест, тезите... по-скоро не. Има. Както се вижда и от предишния ви изключително интересен разговор, очевидно корупцията е завладяла цялото общество. И тя не е пуснала обществото. Крайно време, това е отклонение от разговора и въпреки всичко... Не са ни пуснали. Не мога да не го кажа. Късно или не, явно, че е късно. Ние сме примерна държава за корупция, все още продължаваме да бъдем. Късно или не, крайно време, гражданското общество трябва да направи така, че да има сериозна нетърпимост. Не само на съдебно, дори и в взаимоотношенията помежду ни. За съжаление, този модел ни е направил нас самите да мислим по такъв начин. Тоест, това трябва да се започне още от образованието и на всички нива. Образование, здравоопазване, държавна администрация, съдебна система, полиция. Именно това трябва да бъде изкоренено на всички нива, за да можем ние да се похвалим един ден, че сме се преборили с корупцията. В момента по никакъв начин не можем да се похвалим. Бяхте ли ядосан, когато в един момент се оказа, че вие трябва да търсите, вие един от най-добрите кардиолози в България, човек, който е спасявал стотици човешки животи, се налага да търсите път в чужбина, за да спасявате собственото си дете? Това нервира ли ви? Никога не съм бил ядосан, но всъщност, когато човек е в такава затруднена ситуация,
той се опитва да намира изход от ситуацията. И аз по никакъв начин не вина и хората, които отиват в чужбина и търсят помощ и в Турция, и в Щатите, и в Германия. Т.е. там, където те могат да я намерят тази помощ. За съжаление, на мен ми направи впечатление, например, един от отчетите на Здравната каса за миналата година се цитираше с колко повече са се увеличили средствата, които касата изхарчила, като се изтъкваше като един от позитивите за работа на каста, с колко повече са се увеличили средствата, които са изхарчени за лечение на българи в чужбина. И аз самия всеки месец подписвам такива заключения, такива експертни становища с ясното съзнание, че правя добро. Тоест, колегите, които правим това, т.е. подписваме експертни становища, ние имаме съзнание за дефицитите в здравеопазването. В нашата система, да. Тук и тези дефицити трябва да бъдат наваксани. Ние трябва наистина да направим така, че всичко възможно, т.е. минавайки през корупцията, която може би е една от препани камъните. Един от големите препани камъни е, бих казал, неправилното, нецеленасоченото финансиране. Тоест в момента се финансира включително... Ние сме така, ние имаме фантастични доктори и има места, където не искаш никога да попадаш. Да, включително... И трябва да знаеш как... тези места... В България трябва да знаеш как да плуваш, за да можеш да оцелеш. Знаете ли кои са тези места? Вие споменахте, може би, един от централните проблеми на здравеопазването. Такива места, които са абсолютно изпразнени от съдържание, те тежат на здравеопазната система, без да се закриват, а те трябва да бъдат защо закрити. Защо остана една от най-нереформираните системи? Не мога да разбера. Може би една от причините е, че все още могат да се възползват някои хора от течове в тази система. Може би... Очевидно е това. Да. Най-вероятно това е основната пречка да се реформира здравеопазването. Това обезкуражава ли по някакъв начин? Това понякога ме обезкуражавало. Имахме няколко срещи в Министерство на здравеопазването в минали години. Mm-hmm. Как можем да направим така, че България да бъде притегателно място за медицински туризъм? Това може да бъде направено и трябва да бъде направено. Ние сме призвани да направим така, че отново да поставим българската медицина на това високо ниво, на което явно е била тази медицина, за да идват хора от всички околни страни да се лекуват в България. Вие знаете ли, че повечето от кубинските рехабилитатори са обучавани в България. В момента рехабилитационната медицина на Куба е притегателно място за лечение на хора от цял свят. А тези хора са се обучавали в България. В момента нашата рехабилитационна медицина е поставена в задния двор. Никой не обръща внимание на профилактиката и на рехабилитацията. Да, знам, защото моят брат е рехабилитатор. За съжаление, това са явно оттам не може да има течове. И за това такива здравни заведения в кавички, които се реанимират изкуствено в течение на годината, било то обществени, общински, държавни и така нататък, изобилства, за съжаление, с такива, които са изпразнени от съдържание. Кажете ми, вие се върнахте само преди буквално часове бяха минали, като се върнахте от Щатите и отидохте веднага в болницата. И да, само да кажа и за зрителите, и за вас в ефир да го повторя, че тук ще ви следвам, защото влизаме в много лична за вас и болезнена тема. Ще ви следвам до там, докъдето вие ми позволите да стигнем заедно. Така че аз не се опасявам да говорим за това. Ние всъщност получихме, моето семейство получи за сина ми това, което очаквахме. Едно изключително отношение, невероятна технология, включително като 7 Тесла ядромагнитен резонанс, терапия, която в България все още няма. Ние получихме тази терапия, която силно се надяваме. Тя не е панацея. Няма 100% гаранция. Никога няма. Тук защо я няма? Много е скъп. Много е скъп. Много е скъпа. За съжаление, тези много скъпите, които и в другите страни, не само в България, те постъпват на употреба благодарение на целеви средства, целеви програми, държавни програми, които би трябвало да правят така, че авангардните методи на лечение да бъдат достояние на пациентите, които се нуждаят от тях,
преди да влязат в схемата на здравната каса, т.е. да. Основния поток. Т.е. никой не си мечтае, че те веднага ще влязат в основния поток. Но вместо каста да плаща за лечението на тези хора в чужбина, по-добре е тези методи, които те са ясни. Да влязат тук. Да, това, което го има в Турция, то е ясно. Те, всички ние знаем защо отиват. Да. Високоточни, минимално инвазивни методики, които са много скъпи. Как е детето ви? Но е по-скъпо. Но е по-скъпо да. България да плаща за тяхното лечение в чужбина, ви... без да имаме право, дори ние като специалисти, като съвест, ние нямаме право да им го отказваме. И ще продължим да го финансираме. Тоест България ще продължи да харчи едни безумни средства за методи, методики, които биха могли да бъдат въвеждани много по-навреме. Благодаря. Сина ми е добре. Сина ви е добре. Развиват се нещата така, както надявам. Да, както очакваме за сега. Един много изключителен жест ми направи впечатление, че за седмица се събраха, мисля, тогава в кампанията 1 милион лева, 1,5 милиона лева. Не мога да не благодаря на всички, които откликнаха, които помогнаха. Това беше ли за вас изненада? Това беше гигантска изненада за мен. Не мога да не благодаря на всички мои приятели, близки, познати и на всички тая хора, любов, която ви... и на всички хора, които много голяма част от тях аз не познавам. И аз бях покъртен, че имаше дарения от 7-8 лева, така ли? Стигащи до стотици хиляди. И са ценни за мен и за всеки в такава ситуация, са ценни и тези, които даряваха 8 лева и тези, които даряваха стотици хиляди. Значи българите за сме това... свестни хора. Абсолютно, българите сме свестни хора. Абсолютно, това е факт. И аз искам да благодаря от сърце на всички, които ни помогнаха и които всъщност правят така да си мисля, че за България все още има шанс. И на моменти съм си мислил, че няма. Но се надявам, че все още се надявам, че си мисля, въпреки че наскоро четох един доста сериозен анализ на основателя на Лекари без граница, Ханс Рослинг, лекар, който много добре поставя държавите къде са на картата на здравеопазването и на грижата на държавата за здравеопазването. Има една разкошна негова карта, която е много точна. За съжаление, на тази карта ние сме. България е с лошите медицински резултати, здравеопазни, не медицински, здравеопазни резултати сред бедните страни и най-бедната страна в европейско, на европейско ниво и най-бедната страна сред страните с недобри здравеопазни резултати. Та, в тази графика, в тази графика ние сме именно наляво към бедните и надолу към нездравите. И въпреки това което вие правите е едно огромно, как да кажа, огромен принос е за това да имаме качествено здравеопазване. Търсят ли ви хората, които сте спасили? Имахте една много иновативна операция, която направихте на едно дете. Как е то? Това беше при няколко години. Ние го снимахме тогава. Да, той е много добре. Той вече завърши. Вие също слязохте. Завършил студент. В сърцето му направихте един стент това беше много трудно. Това е всъщност първото дете, което получи ендоваскуларно лечение при дисекация на аортата. Каквото и да значи това. Което дисекацията е разкъсване на аортата. Да. Аортата е най-голямата артерия на човешкото тяло, което е право продължение на сърцето. Колко голям е той сега? Или тя? Той вече 23, трябва да е 22-23 годишен. Да. Студент? Може би. Вече завършва. Даже мисля, че вече завърши и е в процес на намиране на работа, на професионална реализация. Ние се виждаме между другото регулярно, тъй като настояваме и за всички други пациенти, не само за него, поне веднъж годишно да има образно лечение. И понеже вървим към финала на разговора, кажете ми, казахте ми нещо, което много ме впечатли. Защо помните само тези, които не сте спасили? Това е драма за всеки един, който се занимава с високо рискови процедури. И тъй като високорисковите процедури носят големия залог да се помогне в тежка ситуация. И това е едно изключително удоволствие. Когато ние успеем, човек, който е на косаме живота му и ние успяваме да помогнем, това е едно, бих казал, благовещение. Тоест ние търсим това. Ние за това работим, за това живеем, за този адреналин и за тези ендорфини, които носят успехите, когато спасяваш човешкия живот.
Обаче, за съжаление, това не ни спасява от гигантското разочарование, когато не можем да спасим. И колкото и да е рядко, ние това го помним завинаги. Въпреки, че са 1, 2, 3 случая на година, в сравнение с хилядите, на които сме помогнали, аз ги помня по име. Аз ги помня по име и най-вероятно винаги ще ги помня. Пожелавам ви, не само аз и всички българи, които ви гледат в момента, съм сигурна, че ще се присъединят към мене. Нищо никога повече да не разклаща вярата ви и ви благодаря за това, че сте. Аз благодаря и пожелавам на България да върви по правилния път. Дай Надявам Боже. Се, че има някакви такива белези. Дай Боже, ви беше удоволствие. Да не разбираме постфактум, както в този случай, когато някое убийство разбуни кошера и тогава ние постфактум да разбираме кой ни е управлявал. Иска ми се да имаме предвидимост в управлението и дебелината на асфалта да не зависи от прищявките на един или друг. Благодаря ви много. Аз благодаря.